5 мъдри поуки от Библията, които могат да променят живота ти. Пюръвте. Всичко е част от най-добрия Божи план. Той е канара. Делата му са съвършени, защото всичките му пътища са прави. Бог на верността е и няма неправда в него. Справедлив и прав е той. Дори когато животът изглежда труден и объркан, трябва да помним, че всичко е под Божия контрол. Понякога най-трудните обстоятелства са началото на най-големите благословения. Втори. Думите създават реалност, смърт и живот има в силата на езика, и уния, които го обичат, ще ядат плодовете му. Думите могат да изграждат, но и да разрушават. Положителните, вяроносни думи носят надежда и промяна, докато отрицателните думи могат да наранят и отклонят. Трей, падането не е краят. Важното е да продължиш напред, защото праведният, ако 7 пъти пада, пак става, докато нечестивите се препъват в злото. Всеки преживява провали, но победата принадлежи на този, който става отново. Неуспехът не е край, а част от пътя на растеж и утвърждаване. 4. Не съди по външност. Бог гледа сърцето, човек гледа на лице, а Господ гледа на сърце. Често преценяваме себе си и другите по външни белези. Но за Бога най-важно е сърцето, искрените намерения и вътрешната чистота. Пейо, помагай на другите и ще бъдеш благословен. Непременно да отваряш ръката си към бедния си и към оскъдния си брат от земята си. Когато подадеш ръка на нуждаещия се, чрез помощ, подкрепа или любов, ти отваряш вратата за Божието благословение. Доброто, което даваш, ще се върне при теб умножено. Ако искаш тези мъдрости да станат част от живота ти, те ще ти донесат вяра, сила и духовно израстване. Последвай ни за още вдъхновения и благословения.